Хибриди от ново поколение пшеница, ечемик и рапица пуска на българския пазар от тази година световно известната компания Limagrain. На тридневен семинар в Велинград пред земеделски производители от цялата страна екипът представи предложенията си за есенно-зимния сезон. Артога, Албатрос, Алабастер и новите рапични хибриди Добрава и Фантомас притежават изключителни биологични качества. Добрият им восъчен налеп им осигурява издръжливост на продължително засушаване, притежават отличен фитопатологичен профил. Високотолерантни са на зимни студове и основните болести. Върху многобройните им разклонения са заложени голям брой шушулки, устойчиви на разпукване, изпълнени с едри и тежки семена. Хибридите се характеризират с високо съдържание на масло от 42 до 46%, а понякога и повече, в зависимост от условията. Впечатляващи показатели демонстрират и двата сорта зимна маслодайна рапица Манитоба и Адриана. Огнян Крачунов прави демонстрационен участък с иновативните хибриди и сортове рапица на Limagrain. Зърнопроизводителят признава, че не познава тази култура, затова не спазил препоръките на специалистите и ги засял между 16 и 20 октомври. Всички смятахме, че няма да оцелее, но тя оцеля. Всички ме плашиха, няма да преживее вашия район, вие сте кнежа, там или е много топло, или е много студено, но преживя и много добре стои в момента на полето. Доволен съм, защото това, което сме засяли, поникна, независимо от голямата суша, която беше и което е, освен дето поникна и издържа на сушата. И това също е много забележително. С много висока продуктивност и стабилност в добивите са сортовете пшеница Андино, Алтиго, Апаш, Авеню, Ренан и Азимут. Стъблата им са ниски, което ги прави толерантни на полягане и уронване. Сортовете пшеница на Limagrain се отличават с изключително висока братимост. Повече от 3 години фирмата на Огнян Крачунов изпитва пшеница на Limagrain. В нашия район на Централна Северна България много стабилно се представя сорта Андино и поради тази причина тази година закупих от фирмата около 3 тона семена, с които да си направя собствено семепроизводство. Портфолиото на Limagrain включва още сортовете ечемик, Казанова, Герлах и Пасо. Залагаме на някои основни принципи, които направиха продуктите ни изключително актуални не само в България, но и в цяла Европа. Успехът ни е плод на мащабната селекционна програма, която Limagrain развива и прилага през последните няколко години, заяви продуктовият мениджър на компанията Божидар Бонев. Янко Запрянов е изключително доволен от партньорството си с фирма Limagrain и твърди: това са за мен най-коректните. С тях се работи лесно. Семената пристигат винаги на време в сравнение с други фирми. Аз съм един от първите клиенти на фирма Limagrain. Даже получих грамота преди 2 години от тая фирма за първи клиент в Южна България. 9 години работим с семената на Limagrain. Първо почнахме само на слънчоглед, но после преминахме и на царевица, после на рапица и накрая и на пшеница на Limagrain. Рапичният хибрид Артога и пшеничните Андино и Арлекин са част от производството на Янко Запрянов. Домакините на срещата бяха организирали редица изненади за своите гости, като състезателни игри по стрелба с лък и въздушна пушка, а любителите на екстремните преживявания подкараха кану във водите на язовир Батак. За победителите Limagrain осигури ваучери за семена от продуктовата си линия. Част от развлекателната програма включваше редица културни занимания. Гостите посетиха исторически музей Батак, където се запознаха с многовековната история на района.